сега за лошото време над България. Над 50 населени места в Шуменско са без ток. Няколко села все още са откъснати от света заради непроходими пътища. Десетки коли все още са блокирани в Преспите. Каква е установката в Североизточна България? Сега ще разберем от нашия кореспондент Искра Урумова. Искра, здравей, слушаме те. Здравейте, ние се намираме на пътя между село Царев Брод и пътя за и Шумен. Това, което виждате зад мен, е този път, който все още не е напълно разчистен. Има и закъсали автомобили, които престояват в снега. Само до преди час тук имаше и закъсал снегорина. Ние успяхме да стигнем до селото благодарение на това, че шовирахме буквално след една машина, която проправяше път от стария път за София до това село. Хората останаха тук повече от 30 часа без ток и вода. Бяха много учудени, когато ни видяха, че сме успели да стигнем. Разказаха ни как са изкарали последното денонощие. Тръгнахме по принцип за болница с съпругата ми, но не успяхме да стигнем до никъде. Тук на около 300-400 метра снегорина спря и каза, че надолу не може да продължи, защото ние карахме след снегорин. И до там бяхме всъщност. Съответно, съпругата ми няколко пъти звъня на 112, свързахме се на 5-6 път, изпратиха пожар, наверно. И така, евакуираха хората. Имаше тук без още, може би, 7-8 коли. Имаше, които бяха с по 2-3 човека вътре. Автобус имаше закъсал. Имаше ли опасност да се останеш тук в Преспите? Какво стана? Не, добре, че само тук, иначе има. Ако не познаваш, кой. Разбрахме, че много коли нататък са закъсали. Да, особено на новия път. На главния път. И вода няма, и пътище, някакъв ужас просто. Как се справяте? Ими никак, е така, никак. В къща сме си, не ходим на работа, не ходим на училище и така казаха да ни излизаме за... Ако не е нещо спешно и така. Над 20 души са били спасени от Преспите през изминалото денонощие от закъсали автомобили. Наложило се родилка да бъде спешно транспортирана до Шумен, както и едно голямо семейство с бебе също е било останало в Преспите. Обявени са неучебни дни за община Шумен днес, утре и в други ден, до 20 януари. Хората тук все още имат много сериозни проблеми с електричеството, с водоснабдяването. Към 11 часа днес от Енергопро съобщиха, че без ток са били 258 малки населени места. Ще следим каква е обстановката и до края на деня. Благодаря ти, Искра, за тази информация.